Атакуваха подаване в вратарското поле, вместо това подаване Смоленски бе малко по-назад. Нов шанс за Ботевраца, отново Смоленски, резултат е открит. Резултат е открит именно от Мартин Смоленски, без да изразява бурно своята радост. Трети гол в FBET лига за юношата на ЦСКА. Първите две попадения бяха с екипа на Пирин, третото с този на Ботевраца. Всички играчи в зелено са легнали на тревата, невярващи на това, което се случи, а по-скоро удара на Мартин Смоленски не бе точен, нямаше да попадне в очертанията и младия Илиан Костов ще трябва да види своето име записано като срещу графата автогол в тази ситуация. Опита се да пресече изстрела на Смоленски. Вместо това обаче топката попадна в вратата на неговия отбор